Бившият футболист на Бероя Салим Керкар ще подпише зверея. Керкар е играл за френските гениони и калеш от ренджърс и английският Чарлтън. За последно е носил екипа на Бероя преди да получи контузия в коляното. Верея ще се подсили с дефанзивният халф Усман Балде, който за последно е играл във второ португалски Оленензе. Александър Томаш взе решение да привлече и 19-годишният централен защитник Родриго играл в третодивизионен дивизионен испански отбор. Четвъртият футболист, с който Вере ще подпише е 23-годишен ляв бек от Гана.